Иво. Така. Добре, справих се и с това. Записахте ли си номера на момиче? Да. Луп, тя е малка. Много мои колеги от БГ Радио постоянно се връзват наоколо ми за всякакви мои щуроти. Аз съм много щастлива, че работя в такъв екип. Тук има доста водещи от БГ Радио тази вечер и всички те ще се качат да четат. Първата е Боги от сутрешния блок на БГ Радио Старт. Много ти благодаря, че ме сложи след Димо. Това просто не е честно. Искам да ви кажа, че аз се вързвам за втори път и нямам никаква представа защо го правя. Първия път получих за първи път нечовешка сценична треска. Листа ми се махаше така през цялото време и аз съм тренирала цяла седмица да ги държа прави като листа от стомана. Сега ще видим какво ще се получи. Пак почва. Освен това, листата са много, но текстът е, в смисъл шрифтът е много голям. Хората са плоски, ниски, с малки ръчички, миришат лошо, не знаят защо изобщо съществуват и пърдят през цялото време. Както вероятно би допълнил Кърт Вонегът. Открих, че за да направя живота на хората по-гаден, мога да ги накарам да се влюбят. Това им обърква не само хормоналния баланс, но и психическия, ежедневния и финансовия. Обичам да събирам двойки. Това отвратително мое деяние се състои в това да намеря двама мои познати или приятели, които по нищо не си приличат. Освен пожеланието да се задумят, като така си мислят, че с това свещено действие ще си решат проблема с липсата на смисъл от съществуването. Та значи, намирам ги, срещам ги, те съответно изобщо не се харесват и грам, но си разменят телефоните. В момент на силно отчаяние, съчетано с пиянство и наличие на скайп, те започват да си пишат тъпи неща от сорта на "Ти гласуваш ли?", "Честно да ти кажа, ако още веднъж не ми паркира пред гаража, ще му смачкам физиономията" и така нататък. Изненадващо обаче, баналните битови теми започват да звучат все по-привлекателно. Това е то магията на скайп. След ден-два ще си разкажеш някоя драматична любовна история, която ги е депресирала жестоко и комплексирала за всички следващи техни връзки. Ще се видят отново, този път ще се гледат по-внимателно. Тя ще се е лакирала, той ще се е избръснал. До 2 седмици ще са се награбили и разпредушенили. След това ще станат зависими един от друг, ще установят, че не могат да си вършат пълноценно работата, след още няколко дни ще установят, че харчат 3 пъти повече, отколкото изобщо могат да си позволят, защото тя ще си купува рокли за срещите с него, ще ходи на фризьор, а той ще плаща таксита, вечери и ще купува вино. Голяма част от работния ден ще минава в взиране, в скайп прозореца, с мечта дали моливчето ще се появи, дали ще напише нещо, дали ще го изтрие, ще го напише или ще го изпрати. Това адски владяващо. След това излиза пъпка след пъпка, сметката на телефона е двойна от СМС-ите, майка му иска да се запознае с жената, с която той да започнал да прекарва повече време, отколкото с нея. Всъщност, интересната част са причините, поради които се разделят накрая. Иначе схемата винаги е една и съща. Всички влюбени преминават по един и същи път, преди да осъзнаят, че всъщност се мразят в червата си. Но разделите са любимата ми част, защото и двамата се обаждат на мен. Добрата фея сватовница. И аз им казвам колко тъпо всичко това, което се е случило, как не са един за друг, че трябва някакси да го приемат. Следват 2-3 месеца с оболи, отслабване, сенки под очите и настъпва истинската промяна. Тя и той се захващат с това, което ще ги излекува от любовната мъка. С работа, реализация на проекти, за които винаги са мечтали, пътешествия, творчески идеи, творчески подем, независимост и в крайна сметка двама да намират човека, с който наистина ще бъдат щастливи. Под леглото ми има купища, сватбени снимки на мои познати и приятели, които са ме дразнили със своята безцелност, с малки ръчички и прадлив аромат. Сега всички те знаят колко слаби могат да бъдат. Умея да им показвам колко гаден може да бъде животът, когато го пропиляваме в хленчене. Не е нужно да ми благодарите. По-малко треперих този път. На третия ще съм бетон.